Какво мислиш, Димо? После ще кажа, защото сега снимам. Снимай сега. Почнах. Айде, Викса. Абе, то смени коцата. Аз казах, че ще влезе резервния. Майк, много. Айде, Раше. Да му имам и стратегията. Не, по 4 на 1 водиме. При този резултат то не стига нито до Като че нашата. водиме 44 на 1. Дай, Йоги. Пак. Айде, Ивче. Кой е Иво? Кой сега там? Станимир, много правилно. От тук станка бия. Къде я би, бе? Станимире, днеска яда ли нещо ти? Не. Аз ти казах, че куц кола, ма ти не вярваш. Как гледа? Не се смей, де! Ей, да вкараш! Ще вкара. Рашо нещо. Яо. Рашо му говори нещо. Потупай по рамото другия куцко. Па те тримата си Те си ме таткат. успокояват се, говорят си, какво искаш. О, да бе. А, не. Това са номер едно. Не гледай Виктор, човек. На игрището ги няма, иначе това са номер едно. Румба. Румба. Малко те добре. Ей го гол. Не. Смениха вратара. Без вратар сме. Близнаците загряват сега. Ще изкарат Темо и Иво Не. сигурно. Ай ще видиш. Па те е крива играта. Или Емо и Станимир. Не. Не трябва да ги сменят, да ви кажа. Защото ще видиме. Станимир днеска не трябва да игра. Моля! Абе, момче. Той преди мач каза, че му се сере, сигурно ще му се сере. Не е срал никъде. Туалетна. То не спре нека да ти по пъта. Не, сега в момента му е тегъл. Нали Да е козил, като е смотан. Как не записвам, че да пиша? Браво! Браво, бе! Тия ли му плескат баш? Кой? Ай, доги. Давай само. Давай напред още! Рашо! Давай, Раше, влизай! Айде, де! Стана. Да, ако беше оцелил, ще стане Аз красота. мисля, че е Иво. Не ботен. Айде, Вики! Както се блосне, не може да стане. Топката, бе. Плесне, Вика. По гръб. Уйде коня в ръката. Ама Рашо беше сам. Айде, Раши. Аз не знам къде отпрати чак там. Дай я настана. Атка, айде станал. Къде видя? Стана на 5 метра от топката, не знам. Дай, Ивче, дай. Той беше в нашото наказателно. Сега го раде. То се изкара сам. Закачи, бе. Напред. Чакай, тя жилетката си. Слагай ги я така отпред. Пак не служи чантата отзад, това е супер. Я Няма. Тя служа с крия. На сянка уж. Да, на главата ми на сянка. Джулка гледай по прави. А ме взе?
Айде, Вики. Айде, Виксън, пребори се да е. Той е сгръпнал. Аз не знам, че не ме става на Вики, като виждаш. Топаш. Пусти я в тъч. Аз мислех, че е техна. Аз реших. Виктор следи играта. То близнаците ги готвят много. Да. Ей, Няма нищо. това бутане на Рашо. Ей, какво направи едно? То тъч, бе. Къде се набивате там? И аз това не мога да разбера. Му е на доколение. Защото никой не се открива. Всички седат стационарни. Много обичам да кичам. Пак гъмна срещу него. Абе, бритне в него, бе, да излезе в него. Тя пак ще за нас, ама гледай са. Аз се включи Джулка. Те така, джулката, това е ритня в него и това... Ето Джулка спечели. То трябва малко да мислиш. Сега пак я бих. Следи топката, не тръгвай предварително. Айде! Айде, Вики! Айде, Виксън. Дай, Вики, дай! Айде, Раша. Леле, може да убия. След мача. Емо или стана беше това? Какъв е го бе, бе? Бе, какъв футбол, бе. Значи вратаря допусна. Вратария Емо дигна ръка, май. Това беше аут, бе. Не, бе, вратаря допусна. Айде! Пише рецептата за Харибо. Абе, Емо, подай го. Ножица, Вивко. Виксън, по-ниско, бе! Викса, по-ниско. Стига с тия високи шутове. Той това искам. Защото това е Виктор, дет бил далече. Па Виктор да И е. стана от време на време. Другите искат да влязат за топката. Хайде, Иво! Дай на Раша. Няма нищо, няма нищо. О, изненадаха те, Иво. Браво! То не може да държиш и да мислиш. Емо се върна. Половин час да седиш. Емо се върна. Киро, внимавай, че... Дайте много да бъде прекрасно. Айде, тръгвайте! Абе, не лъжи там, бе. Ей, Емо! Айде! Айде, бе! Ай, стано! Абе, много си смотан, да? Ще го изкарам веднага. Ще го изкарам веднага. На момента. Сега Борисов ще му дърпаш. Прав е, това не става се ли гариш. Изкарай го, какво му се обясняваш? Не, няма да го изкарам. Да, ще ви Не. Той ще ги скара за утрешния матч, а не... Да, кой ще ги скара, да? О, не сега. Или подай. Давай, напред! Айде, Оги! Лъже. Като Иво. Да. Ради, какво правиш? Иво, стърмир го сега да бете за нас. Оги! Румба, крия паса, Румба! Диви главата ви.
малките по-добре играят от мен. Какво правите? Не се разбраха. Очаквате Тико да прави разни. Не се разбраха. Единият тръгва напред, другия му дава назад. Иво и два. Айде, Иче! Така! Гол ли е, бе? Гол, гол. Браво, Бемба! Това е удара, не като тия самото. Абе, аз не знам като можеш да я биеш, то не я биеш по-често. Какво правите вие три? Къде, бе? Нема що. Емо да! Вие двамата назад. Я се махнете, че... Вие двамата нямате място тук да приемат. А той Емо нема. Ще не вкара дуспата. Емо втори гол вкарва. Може да не вкара дуспата, ама веднага после си върна гол. Ай така да се учат да бият отдалече. Дай Джука! Айде, Емо и Станимир. Емо и Станимир. Иво. Иво. Иво и Станимир си могат. Не е Станимир. Емо и Станимир. А не, Иво и Емо. Иво и Емо. Как Иво и Емо, бе? Така. Иво и Емо. Иво и Емо излязат. Стана остава. Браво, Иво! Прави, че. Ай, станало, ай, станало. Това не са ли поръчките на станиците малките? Къде бяха в филм? Остана? Айде още един. Правилно. И децата Вики се превиваше долу. А и тия, защото спряха играта, то се разбря на съдята. Той му даде жълта. Аз помислих, че е ритна някой с топката. Тук вече няма се. О, той ще пусне и то, и това другото, нали? Ти е за 5 минути си от. Колко се знае? По 5 на 1, нали? Аха. Айде, Стано. Айде! Дома сте! Не, Викторе, не е 10 толкова. 11, 12 без 15, 1 без 15. О, сега е 12 и 12. Гледам Станимир, какво погледна вратата. 12 и 12, а 1 без 15. Далече. Ай, стига ти, бе. Искаш да кажеш половин час? Ами 11 часа почнаха, 12 без 15, 12 и 1 без 15. Айде, близначе, напред! Дай, Раше, айде! Дай, Рашо! Рашо. Ти гледай как ще я вземе. Точно! Бий, Раше! Браво, Раше! Рашо! 6 на 1. Да. Видели, от грешка стана. А може да я пусне да я чукне на Станимир, той беше сам. А Станимир не го видях къде е. Той е сам срещу вратара, ще пусне на Станимир. Виж, имаше време да се прецени Да. да я бие и пак е бил вратар. И пак да. Абе на кой? Виж, че то не е врата. Той се опитваше да цели вратаря, ама не му се получи толкова. Рашо, опитваш ли се оцелиш вратаря, ама не ти се получи. Тя ги базите малко. Епа. Надуха ми главата с това добри. Ще трябва да се разберем.
Верно ли? Да. Пак ли? Тримата искат да ходят на всяка цена. Нали имат гаджета там? А, да, бе, гаджета им. Те сигурно са се омъжили тия. Хайде, момчета! Държи да връзка. Телефони, бе. Раше, от вътрешната бе, Раше. Рашо и... Имат си фейсбуци. Верно ли? Станимир вика, ние с Рашо имаме по едно момиче, вика сме се организирали. А най-му вика един текен приятел. Ево, какво? Албица. Бълзикат се. Ще пускайте, ама не. Жоро не му хареса този това. Той иска нещо по-силно. Нали? Киро! Киро ме шокира. Какво те шокира? Беше отвън. Б. Давай, давай! Още напред! Давай, Раше! Айде, Биве близнак! Можеше да вкара оттам. Ей,